Започваме с събаряне на съществуващи стени или изграждане на нови такива. Преминаване към обработването на стените. Пресметнете каква е квадратурата за шпакловка, каква е квадратурата за боя, каква е квадратурата за изграждане на картон. Втория етап, който ще трябва да бюджетираме, това са мебели по поръчка. След това бюджетирайте обзавеждането за баните. Мивки и смесители, структури за вграждане, душове. Първия вариант е, вие имате бюджет от около 50 000 лева. Втори вариант, вие имате бюджет от около 80-100 000 лева. Четвърти вариант, вие имате много голям бюджет, 250 000 лева и нагоре. Здравейте, аз съм Димитър и в днешния епизод ще се опитам да ви помогна или да ви дам насоки как да бюджетирате изпълнението на интериорния си проект и кога да използвате интериорен дизайнер и кога не. Вероятно много от вас през живота си са се сблъсквали с ремонт на жилището, обзавеждане и всичко нужно, за да може семейството да започне да живее в нов дом. А много от вас вероятно и в момента са в такава ситуация. Първото и най-важно нещо е да планирате възможно най-много етапи от реализацията преди тя да е започнала. Освен ако нямате много голям или неограничен бюджет, тогава някой друг ще го прави за вас. За да имаме някаква отправна точка в видеото, ще направим уговорката, че днеска разглеждаме вариант на реализация на тристаен апартамент с около 100 квадратни метра площ, който се намира в някои от големите градове София, Пловдив, Варна, Бургас, защото цените на материали и услуги може чувствително да варират в зависимост от населеното място и региона, в който се намирате, макар че случаите, които ще разглеждаме, биха били релевантни и за средно големи градове. За да имате добър контрол на бюджета, разделете реализирането на проекта на етапи, а етапите на подетапи. Първият етап, с който започваме, няма значение дали говорим за апартамент ново строителство, който трябва да ремонтирате от шпакловка и замазка, или говорим за старо строителство, апартамент, който трябва да реновирате и да направите ремонт изцяло. Етапите са едни и същи, дори бих казал, че ремонтирането на стар апартамент е по-трудно и времеемко, отколкото на ново строителство. Първият етап е СМР или строително-монтажни работи. Този етап ще разделим на подетапи. Започваме с събаряне на съществуващи стени или изграждане на нови такива. Направете списък дали има такива операции. Ако няма такива операции, преминете към следващият подетап, който е изграждане на L-системата. Предвидете дали има нови ключове и контакти, които трябва да се направят, дали има точки, които трябва да се преместят, дали трябва да се изкарат изводи за кабели за интернет и така нататък. След това предвидете схемата за осветление, къде ще има осветлителни тела, колко на брой и какъв тип ще са те. След това преминаваме към ВиК системата. Предвидете дали има преместване на съществуващи ВиК точки или създаването на нови такива. За ОВК системата важи същото нещо. Къде ще има изводи за климатици, откъде ще минават трасетата, ще се монтира ли котле на газ, радиатори и така нататък. Преминаване към обработването на стените. Пресметнете каква е квадратурата за шпакловка, каква е квадратурата за боя, каква е квадратурата за изграждане на картон, ако ще правите такова нещо. Пресметнете каква квадратура гранитогрес ще ви трябва за баните и за мокрите помещения. Следващия подетап са подовете. Предвидете къде ще има гранитогрес, къде ще има паркет или ламинат, къде ще има мокет или нещо друго. Сметнете квадратурите за тези неща. След това тавани. Пресметнете квадратурата, дали ще има картон, къде ще има шпакловка, къде ще има боя, ламперия или нещо друго. Втория етап, който ще трябва да бюджетираме, това са мебели по поръчка. По-късно в клипа ще разгледаме кога е хубаво да правим мебели по поръчка и кога е хубаво да купим готови мебели. Но ако вашия случай е такъв, че ще правите поръчка на мебели, бюджетирайте това перо след СМР-то, защото това е едно от най-големите пера при реализация на интериорен проект. Съберете оферти от няколко фирми, за да имате представа къде ще се намирате спрямо бюджета си. След като имаме
бюджета за СМР и за мебели по поръчка, трябва да пресметнем всички останали нужни неща, които ще ни трябват за проекта, за да бъде завършен. Какво е това? Сметнете броя и вида на осветителните тела, за да добиете представа за бюджета, който трябва да отделите за тях. Сметнете готовите мебели. Това са диван, маси, столове и табуретки, легла, освен ако леглата не са по поръчка, матраци и подматрачни рамки, картини в апартамента. След това сметнете бюджета за електрически уреди, цялото оборудване на кухнята, хладилник, фурна, котлон, абсорбатор и всичко нужно за кухнята. След това пералня, сушилня, бойлер, телевизор, стойка за телевизора, мивка, смесител. След това бюджетирайте обзавеждането за баните, мивки и смесители, структури за вграждане, душове, паравани, вентилатори, сифони и така нататък. След това сметнете бюджета, който ще отделите за отопление и охлаждане на апартамента или на жилището. Ще има ли климатици? Колко на брой ще са те? Каква ще е цената? Ще се монтира ли газово котле? Ще се монтират ли лири и радиатори за отопление? След това пресметнете ключове и контакти. Колко на брой и какъв вид ще са те? Съответно, сметнете цената за тях. Предвидете бюджет за пердета, завеси, килими. И не на последно място, предвидете бюджет за интериорни врати. Тук е една вметка. Когато бюджетирате СМР-то, бюджетирайте само труда на фирмата и на човека, който ще извършва ремонта, а в последната фаза на бюджетирането, когато бюджетираме всички останали неща, пресметнете стойността на самите настилки, на гранитогрес, на паркет, на други нужни неща, които ще влезнат в бюджета ви и ще са нужни за самия ремонт. Например, цената, която някой ще ви вземе, за да ви залепи гранитогреса в банята с включено лепило, да кажем хипотетично е 80 лева на квадрат, бюджетирайте го в първата фаза на СМР-то. А когато бюджетирате всички останали неща, пресметнете самата себестойност на плочките. Примерно 90 лева на квадрат. Аз съм разработил 4 варианта на възможен бюджет и ще ви разкажа какво е хубаво да направите, ако попадате в някоя от тези 4 групи хора, за да може да реализирате интериорния си проект. Първия вариант е, вие имате бюджет от около 50 000 лева. Тоест, това са около 250 евро на квадратен метър. Моя съвет е в този случай не използвайте услугите на интериорен дизайнер или на студио за интериорен дизайн. Тъй като бюджета ви е нисък, вие ще трябва да направите компромис с много неща, за да можете въобще да завършите проекта си. Трябва да избирате готови мебели, по-нисък клас и по-бюджетни материали за реализацията на проекта и най-вероятно ще трябва да направите компромис с качеството на работата на хората, които работят в апартамента. Втори вариант. Вие имате бюджет от около 80-100 хиляди лева или с други думи по около 500 евро на квадрат, за да реализирате проекта си. В този случай имате два варианта. Може да работите с дизайнер, може да работите и сами. Тук ще направим едно уточнение. Има различни дизайнери, които предлагат различни услуги. Някои проектират на цена от около 15 лева на квадратен метър проектируема площ, други проектират на цена от 150 лева или повече на цена за квадратен метър на проектируема площ. В този случай, с този бюджет, изберете дизайнер, който проектира в ниската част на цените на пазара. Защото ако с бюджет 100 000 лева вие отделите 10 или 15 000 лева само за проектиране, това са ви 10-15% от проекта, от бюджета за проекта и това няма да изиграе добра роля в завършването на проекта ви. Изберете си дизайнер в долната част, ще платите 2-3% от парите, които сте приготвили за реализацията, но тези 2-3% могат да ви се изплатят в бъдеще, докато реализирате проекта, да минимизирате грешките по реализацията. И нещо много важно, което се отнася за независимо какъв бюджет имате. Споделяйте бюджета си с вашия дизайнер още преди проектирането. Знам, че много хора и много клиенти се притесняват да кажат колко пари са приготвили за реализацията, но няма нищо срамно в това. Защото представете си, че вие имате 300 000 в джоба, а вашия дизайнер ви проектира жилището за 100 000. Вие няма да сте доволни. И обратното, ако имате 100 000,
обаче искате вау апартамент и дизайнера ви изготви проект, който би струвал 300 000 за реализацията, вие също няма да сте щастливи, защото няма да може да го реализирате. Споделяйте вашите бюджети още в началото, когато започнете работа и се доверите на интериорен дизайнер или на студио за интериорен дизайн. Трети вариант. Вие имате бюджет от около 150-200 хиляди лева. Или с други думи, вие имате около 800 000 евро на квадрат. Тук спокойно може да работите с дизайнер или дизайнерско студио, като моя съвет е да изберете студио, което проектира в средните или малко по-високо от средните цени. В никакъв случай не наемайте студио, което проектира на много високи пазарни цени. С този бюджет вие ще имате възможност да създадете един много красив, уютен дом, макар че няма да може да си позволите да вложите най-скъпите материали, било то за мебели, било то за гранитогрес, камък или било то най-високия клас електроуреди или най-високия клас интериорни врати. Но ще имате много добро качество на дома. Запомнете, че колкото повече детайли има в проекта, колкото повече различни материали и съгласуването на тези материали, толкова по-скъп става проекта, толкова повече се повишава възможността за грешки и толкова по-бавно става проекта. Придържайте се към малко по-простички неща. Много е важно да разберем, че нещата, които говорим днес, ги говорим за цялостна реализация на апартамента. От ремонта, всички мокри помещения, настилки, стени, мебели, електроуреди, абсолютно всичко, за да може от шпакловка и замазка вие да влезнете да живеете в апартамента или в къщата. Четвърти вариант. Вие имате много голям бюджет, 250 000 лева и нагоре. Тогава моя съвет е вие задължително да работите с интериорно студио. Наемете студио, което е проверено от вас. Разгледайте предишни реализирани проекти. Уверете се в качеството на работата на подизпълнителите на това студио. Доверете му се, кажете му реалния си бюджет и ще имате добър резултат. Защото ако опитате да направите реализацията на дома си с много пари и я направите сами, освен ако нямате огромен опит в това, за което си говорим, именно реализацията на интериорни проекти, вие ще похарчите много пари, но крайният резултат няма да е много впечатляващ. В заключение, независимо какъв бюджет имате, е много важно да го планирате предварително. Да имате кристална яснота къде ще похарчите парите си. Защото най-вероятно вие няма да похарчите точно толкова, колко сте предвидили. Ако имате нисък бюджет, най-вероятно ще похарчите малко повече, но нека това да е в рамките на нещо разумно, около 10% над бюджета ви, а не да надхвърля с 50, 60 или 100% бюджета ви. Ако пък имате висок бюджет, също е хубаво много добре да планирате, за да не стане харченето на пари много разточително. Просто планирайте нещата предварително. Ако имате някакви въпроси по това как да бюджетирате и как да планирате, може да пишете в коментарите и ние да ви дадем съвет. Ако искате да видите реализирани подобни интериорни проекти, може да ги видите в канала ни. Вече имаме няколко видеа на реализирани апартаменти и къщи. Ако това, което правим, ви харесва, абонирайте се за канала с камбанка и ни последвайте в социалните мрежи. Благодаря ви за времето отделено днес и до нови срещи!